Яла си преди половин час, а пак ти се яде. Възможно е проблемът да няма нищо общо с храната. Ще ти дам нагледен пример. Представи си, че колата ти свети, че няма масло. Вместо да долееш масло, ти зареждаш още бензин. И още бензин. И още бензин. Ще реши ли това проблема? Не. Защото се опитваш да задоволиш една нужда с нещо, което няма общо с нея. Точно това често правим и ние. Имаме нужда от почивка, а ядем. Имаме нужда от спокойствие, а ядем. Имаме нужда да бъдем чути, а ядем. Имаме нужда от обич, а ядем. Проблемът не е, че ядеш. Проблемът е, че се опитваш да нахраниш нужда, която храната никога няма да може да засити. И точно за това помагам в работата си. Не просто да контролираш храната, а да откриеш каква нужда стои зад нея. Защото когато премахнеш причината, вече не се налага цял живот да се бориш със себе си. Ако искаш и ти да направиш тази промяна, пиши ми.